Вашата IT инфраструктура трябва да движи бизнеса ви напред, а не да ви бави. Искате ли да не губите ценно време и ресурси в борба с неочаквани проблеми, поддръжка и скрити разходи за инфраструктурата ви? Решението е DeltaBG. Ние предлагаме сигурни, надеждни и мощни физически сървъри, пълна автономност на ресурсите, предвидими разходи и експертна поддръжка. DeltaBG е технологичен партньор, който предоставя пълен контрол и гарантирани ресурси само за вашия бизнес. Какво е нужно да направите? Изберете от предефинираните физически сървъри, които предлагаме. Поръчайте и получете активен сървър. До 10 минути след поръчка и плащане, без първоначална инсталационна такса, лесно управление в клиентската ни зона, директен достъп до технически и търговски екип. Оптимизирайте времето и разходите си с DeltaBG. Влезте в DeltaBG сега.